Добър ден! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото във Варна, с мен Нора Бочева. Тази година се навършват 50 години от създаването на училището, което подготвя изключителни математици и успели личности в различни области, утвърдили се не само във Варна и страната, а и в целия свят. Юбилей празнува Варненската математическа гимназия «Доктор Петър Берон». Гимназията, чието възпитаници години наред са с едни от най-високите резултати и успехи на национално и международно ниво. В студиото ни са директорът на гимназията Павлин Петков, Валентина Момчилова, старши учител по математика и Кристиана Стоянова, старши учител по български език. Здравейте, добре дошли и честит празник! Благодаря! Господин Петков, какво стои за тези 50 години? Най-краткият отговор сигурно е много труд. През далечата 1971 година гимназията е преобразувана на математическа. Ние сме приемник на легендарната втора девическа гимназия, която е основана 1883 година и до сега чествахме юбилеите като приемник, но сега се появява юбилей от последното преобразуване на практика. 71-а година става математическа гимназия и в рамките на тези 50 години училището се развиваше в строго определена област, като в около 87-а година излязоха профилите биология, химия, тогава географията беше науки за земята и се обособи трета ПМГ. Тя е роена от нас. Казвам го, защото постепенно през тези 30 от 50-те години ние се профилирахме и съвършено тясно, само профил математически и компютърни науки. От две години имаме и професионални паралелки. Една от първите гимназии в страната сме, които обособиха, тогава бяха профил информатика, законът се смени, сега е софтуерни и хардуерни науки, но все едно с държавния план прием непрекъснато утвърждавахме прогимназиалния етап 5-7, да, и гимназиалния 8-12 клас с интензивно и разширено изучаване на чужди езици. Сега да се обърнем само към дамите. Кажете ни, какво ви носи работата с учениците? Толкова стаж в гимназията. Да. Какво ви носи? Доста стаж имам. Да кажа, че да бъда част от екипа на математическа гимназия е изключително щастливо събитие за мен, което датира от далечната 1998 година и надявам се в обозримо бъдеще да продължи. Дано да е така. Дано да е така. Това е момент, в който аз за себе си съм усетила пълноценността на професионалното си проявление. Защото аз постъпих в гимназията на 26 години. Да, имах няколко години стаж, но всъщност времето, в което цялото това време сега, в което съм в тази гимназия, разбрах, че това е моето време като учител. Това е моето време, в което мога да изпитам онова удовлетворение, което човек може да постигне в нашата професия тогава, когато общува с изключително интелигентни деца. Да, така много е. Силно мотивирани, както ние обичаме да казваме. И нещо, което за мен е много важно, понеже понякога казват, че математиците са по-човеци на логиката, по-прагматични, мисля, че това са и човеци на духовността, което за мен като литератор е много важно. И може би това е и част от моята мисия, да съчетая от тях това, което носят у себе си като математици, като логици, като хора на трезвата мисъл, с онази духовност, без която живота няма как да се случва. Предлагам сега да дадем думата и на учениците. Победителите от Варненската математическа гимназия с награди от наши международни състезания, олимпиади и конкурси
трудно се събира дори фактовата зала на училището. Някои от тях са избрали един предмет, върху който да фокусират интересите си. Други печелят награди в две и дори в три области. Оказва се, че математиката наистина е основата на всички останали науки и в много сфери, които се оказва, че математиката има влияние. Дори включително и в изкуствата. Аз винаги съм харесвал и математиката, и информатиката. Те винаги са били така много важна част за мен и гледам да напредвам едновременно и в двете науки. И технологиите също са нещо, което е много полезно и все повече намира приложение. Математическата гимназия дава едно изключително ценно знание и научените неща са изключително ценни в живота и на практика, когато се реализираме. И математическата гимназия е едно чудесно училище, което ни дава необходимите знания да се развиваме в бъдеще. Аз сега съм се напътил към физиката и астрономията, нали? Обаче математиката не трябва да я забравяме никога. Тя е езика на всичките науки и може и да не се създавам вече в математиката, тя все още ми трябва и много важна според мен. Физиката ли е основата на всичко? Според мен да, тя е с нея, може да разберем какво случва Вселената, как тя функционира и може да разберем много за живота, което нали, мислим, че е очевидно, обаче всъщност има много дълбоко значение. Астрономията какво ви дава погледа към звездите? Аз винаги съм се вдъхновявал от астрономията, от далечните обекти, от звездите. Те са такива непостижими неща за човека и е много интересно да се изучават. Напоследък гледаме към Марс. Имаме ли реален шанс да стъпим там? Да, според мен имаме много реален шанс да стъпим там. Особено с последните години развитията в космонавтиката и в астрономията са помогнали да стигнем вече до Луната и до оттам от Новарс, като използваме станции на Луната, за да изстреляме космонавтите на Марс. И се планира следващите няколко години вече да имаме готови станции на Луната. Още от началото много малка си насочих към историята и по-конкретно към археологията. Затова след училище аз вече съм избрал да се занимавам именно с това, да продължа образованието си в България, именно в сферата на археологията. Това, което аз стремя, и може би вече в България, нали, в археологията повече се навляга именно на развитието на туризма и възможността не само археолозите да открият, да обогатяват това научно знание, но и да покажат по този начин това знание на обществото и освен това да се върнат вложените средства в археологията именно чрез туризма, привличането на туристите. Как съчетавате толкова различни интереси? География, физика и... История, да. Тези науки първоначално изглеждат много различни, но между тях има много общо. Първо, географията като цяло, тя може би след математиката е науката, която най-много успява да спои всички науки. Тя обединява както социално-икономическо, така и природното начало съответно. И съответно физиката от своя страна пък дава много големи възможности за обяснение на света, на процесите в света, включително и в географията. А историята като цяло и тя също обединява знания от много различни науки, много знания от други науки могат да се приложат в нея за обяснение на историческите процеси. И най-важното дава опита на предишните поколения и опита от предишни епохи, събития и процеси. Това, което учим в училище, е достатъчно от гледна точка да се добие една обща представа, дори в някои случаи възможност за интердисциплинарен подход, но ние като цяло включено в математическата гимназия, за да поддържаме това ниво, да се явяваме на състезания, да печелим награди и така нататък, съответно ни е нужно изключително много време в извънкласни дейности, в подготовка, което мога да кажа, че учителите изключително много старание влагат, за да от една страна да ни дадат мотивацията да учим, да се представяме добре, от друга страна да ни дадат необходимите знания. Само състезание е мотивиращо, но и науките, в които се провежда състезанието, ми харесват. Кое е най-интересното в информатиката? Интересното е измисленето на решението.
защото информатиката не е само да, нали, да напишеш кода, а също и да измислиш как, да измислиш алгоритъм, по който да решиш задачата. На къде гледате след училище? Ами към университет. Какво искате точно да учите? В компютърни науки най-вероятно. А тук или зад граница? Ами, по-скоро зад граница. Кое ви мотивира да изберете чужбина? Ами, има повече избор, ако избирам и от чужбина, освен ако избирам от България. А и на места е по-високо нивото на обучение. Госпожо Момчува, как се поддържа това високо ниво на обучение? Ами, с много време, много душа, много сърце. За мен математическа гимназия е живота ми. Аз съм ученичка на математическа гимназия и после се върнах като учител. И дълг и отговорност да поддържам високото ниво на гимназията и желанието на децата да работят. А желание на децата има. Да, видяхме. Да. Видяхме и нашите зрители също видяха как се постигат тези високи успехи. За мен в основата на всеки успех стои любовта. Любовта към това, което ти си избрал, т.е. нашето посвещение на професията ни, отношението, което ти имаш към самия себе си, т.е. за мен човек никога не трябва да мисли за себе си, че край достигнал е вече един предел и отвъд него няма какво повече да стори. И в този смисъл, когато ти обичаш това, което правиш, когато към себе си имаш подобно отношение, когато обичаш децата, с които работиш, тогава няма как да не се получат нещата. Децата разбират, че срещу тях стоят хора, които са там, за да не да ги получават, а по-скоро това, което ние имаме като някакви професионални качества, да им предадем нашето знание. Математическата гимназия има своите победители в областта на хуманитарните дисциплини и това не е случайно. Училището предлага възможности в областта на историята, географията, чуждите езици и лингвистиката. Българският език и литературата са ми голяма страст, освен математиката, информатиката и информационните технологии, например. В МЕГЕ сме всестранно развити ученици и науките вървят ръка за ръка. От тук нататък на къде гледате? Ами гледаме напред към най-доброто и се надявам да продължа да се справя с националния кръг на Олимпиадата по български. Бъдещето си къде го виждате? Да кажем, че се виждам в технологиите, тъй като светът е бързо развиващ се, но същевременно с това българският няма как да не остане неизменна част от моя живот. Смятам, че технологиите са това, което ни позволяват в момента да останем заедно в училище, дори и от домовете си, така че определено са нещо, което са ни необходимо. Бих казал, че математиката е един универсален език, на който биха се разбрали всички хора по света. Но тя не е основният език, с който се занимава лингвистиката. Математическата лингвистика е наука, която, както името и загатва, съчетава по невероятен начин математиката и чуждите езици. Има ли начин да се намери формула на езика, така че всички да общуваме, разбирайки се? Ами, до някаква степен лингвистиката точно с това се занимава. Идеята е да се намерят математическите модели в всеки език, с който човек може да се захване. И така да придобие някакво ниво на разбиране на езика. Специално математическата лингвистика е извънкласна дейност, която математическа гимназия предлага прекрасен шанс хората да се занимават с нея. Аз се занимавам с нея от пети клас. И бих казала, че специално в това училище подготовката е на много добро ниво. А къде смятате да продължите и с какво? Иска ми се да продължа в чужбина, най-вече в Западна Европа. Не съм сигурна още с какво ще продължа, но се надявам, че ще успявам да съчетавам всичките си интереси с каквото и да се захвана. Математика и език как се съчетават за вас? Сравнително лесно и в двете има ужасно много логика. В, нали, езиковите конструкции, физиците и в всеки процес в математиката. А от тук нататък на къде гледате? Ами, може би към образование в лингвистика, може би към образование в английски. Най-вероятно тук.
Кое ви мотивира да изберете тук? И тук може да се намери, нали, качествено образование, дори в тези области на езиците. Аз планирам да кандидатствам в чужбина, така че извънкласни дейности са голям плюс за подготовка и за обогатяване на резюме и прочее. Но принцип винаги са били състезанията, безспорно начин да сравниш себе си, да видиш как се отнасяш към групата, която се занимава с нещо, което ти намираш за интересно. Как съчетавате философията и химията? В интерес на истината те представят различни мои интереси в две напълно различни области. Но това, което аз намирам общо между тях е, че и двете ми дават отговори дават отговори на моето любопитство, на загадки. Това всъщност е, което аз намирам общо между тях. Едната е много по-хуманитарна наука, в нея има много повече креативна мисъл на място, докато в химията е необходимо много повече познаване задълбочено на материята, четене и помнене на много по-голяма фактология. Във сигурност и в химията има креативност, но трябва да я оставаме по такъв начин назад. Креативност със сигурност по някакъв начин така да мислиш по нестандартни начини, тъй като не винаги правилният отговор е очевиден. Господин Петков, как се отрази дистанционното обучение на ученици, учители, родители? Какви са вашите наблюдения и на база този опит, който имате вече от 13 март, какво може да извлечете като положителна страна? Сега, 13 март беше петък, започнахме в понеделник на 15. И за нашето училище, понеже в основата на профилите профилиращи предмети информатика и информационни технологии. Значи дигитализацията на обучението и преди пандемията ние си имахме такива иновативни педагогически практики. Но не на 100%. Когато не застигна тази ситуация, трябваше вече не да речем части от колектива, да се въведе на 100% да се осигурят възможности за дистанционно обучение от разстояние. Миналата година първото усилие беше именно всички изведнъж да могат да реализират такива уроци, а пък от тази оборудвахме с още техника. И имаме възможност и натрупахме опит да реализираме всякакви форми, в това число и смесени. То в момента го правим. Учениците, които са присъствена форма, да речем един или двама, или имат право от тези, които са присъствена от паралелката, да са у дома. И тогава се реализира смесена форма, само че не е синхронно, а тези, които са у дома, получават информацията еднопосочно. Тоест, те не могат да задават въпроси и да бъдат активни, защото учителят е ангажиран с учениците, които присъстват. Все едно, при нас нещата не се стресираха и даже... Не е имало този шок. Даже се шегуваме, че при тези условия на пандемията броя на освоените часове е по-голям от нормална година, защото в нормални години имахме различни видове принудителни престои, без да има дистанционно обучение. Тоест, сумарния брой дни, да, в които учениците учат, е много по-голям. Да. На всички ученици им предстои приключване на годината на някои от випуските матури и външно оценяване. Родители, учители, ученици имат различни позиции дали и как да се проведат тези изпити след особената учебна година. Притеснени ли са отличниците на математическата гимназия? Нека видим сега. Не повлия много. Според мен беше добра организацията от училището. Справиха с учителите. Благодарение на тях ние протичаха своето образование. И тази година имаме матури и те ни подготвиха добре за тях. Притеснява ли явяването на матури след такава странна учебна година? Ами, не съвсем, тъй като аз чувствам подготвен за тях. Обаче, нали, много деца се чувстват неподготвени след онлайн обучение и спланират. Не искат да ги карат.
обаче според мен трябва, тъй като не е необходимо външно оценяване, което е извън училище. Не бих казала, че ме притеснява толкова. Вярвам, че ще успея да се справя, независимо от формата на обучение. Макар, че наистина преподаването е различно, усвояването на материала също, но в крайна сметка смятам, че няма да има голям проблем. Притеснявам се, да. Тъй като качеството на преподадения материал по време на дистанционното обучение не винаги е на същото ниво, както в класната стая. Обаче за мен конкретно дистанционното обучение ми даде по-скоро възможност, за да се подготвя за тези мои извънкласни дейности. Тъй като аз имах повече време да отделя на тях, тъй като самото физическо време, което се губи в класната стая, изпитване на учениците, пътуване до самото училище, това е време, което при мен се спести и можех да го отделя на други свои интереси. Така че за мен това беше много важно и много полезно. Господин Петков, от години се търси решение на проблема с сградата на математическата гимназия, тъй като в момента с още едно училище делите една сграда. На какъв етап се намира този проект в момента? В застой ли е? И виждате ли кога математическата гимназия ще има собствена сграда, от която всъщност спешно се нуждае? В началото имаше едно ускорение, имаме петно, 22 декара, имаме техническо задание, идеен проект, обаче нашето желание и първоначалния замисъл, от който няма да отстъпваме, е да се получи учебна среда, сграда, която да бъде училище на бъдещето, училище на 21 век, а не както казвам, правоъгълни паралелепипеди, които са евтини за строителство и неудобни за съвременно обучение. И от всичко това, което говоря, както и да се пресмята, една такава база, сграда за 1200 ученици от ниво Поляна, с всичката нужда от инфраструктура, самата сграда и така нататък, се оказа, че са необходими далече по-високи равнища от това, което реализира Министерството на образованието чрез програмата. Там имаше един лимит от 5 милиона лева. За нашия обект няма да се спре на 25 милиона, според мен, за да стане нещо съвременно и трайно във времето. И в момента поради тези условия и тези лимити, това, което се реализира в 4-годишната програма и това в следващите 2 години, това, което четем по медиите за детски градини, училища, пристройки, физкултурни салони и т.н. Идеята е нашия проект да се реализира в следващия програмен период 2021-2024 по европейската програма Региони в развитие, ОС-3. Значи, там мисля, че регионалното и националното значение, защото то е Региони в растеж на училището, нямат кой знае, колко трудна задача да го докажем. И ето, учениците непрекъснато говорят за извънкласни дейности, обаче тези извънкласни дейности ние физически нямаме къде и кога да ги реализираме. И ето, сега спечелихме проекта на Министерството на образование за STEM център. Ще бъдат на президентството ще го направим, само че се прибираме в едно супер тясно пространство, в един корпус там, в сегашния ни двор. В рамките на, вместо да го разгърнем на един етаж, както да се направи един хубав проект. Той проектът не е хубав, но е в притеснено пространство реализиран, но все едно аз съм сигурен, че този ден, в който ще се получи една база, каквато подобава на училище като нашето, защото всичко и тези успехи, този потенциал на учениците,
чудесния педагогически екип, с който работим, трябва да му се осигурят условия за, за оптимално развитие. Добре, дано да могат да бъдат осигурени тези условия. Пожелавам ви успех. А сега предлагам да завършим с едно от събитията, което е посветено на отбелязването на 50-годишния юбилей на гимназията. Истинска гора засадиха учениците и учителите от математическата гимназия в Морската градина. 50 дръвчета в парка ще останат като зелен спомен за половин вековния юбилей на училището. 50 сребролистни липи в Морската градина ще напомнят за 50-я рожден ден на Варненската математическа гимназия. Фиданките са избрани специално и бяха засадени с помощта на общинската озеленителна фирма. Мястото също е избрано специално да е близо до училището. Всеки випуск на математическата гимназия, учителите, родителите и ученическият съвет имат своя липа по алеите. За Антуанета Добрева това е първото дръвче, което засажда. Би ми било много приятно да минавам от тук и да си спомням, че точно аз съм засадила това дърво и съм, нали, помогнала за неговото засаждане. Добър спомен за Антуанета ще бъдат и годините прекарани в училището. Математическа гимназия ми дава много и продължава да ми дава много. И за 4-те години, в които аз съм ученичка на тази гимназия, смятам, че съм много полезни години, в които съм била. И смятам, че избора ми точно на тази гимназия е много добър. Математиците смятат да се грижат за своите дървета, за да им се радват всички. Сребролистните липи израстват сравнително бързо, привличат пчелите и могат да живеят стотици години, ако ги пазим. Така се разделяме от екипа на предаването Знание БГ от Варна. Приятен ден!